Оу, че гази ми или че не гази? Гази ме, бре, кой че не гази. Оу. Влезам там, сурвай в флеш. Оу. Леле, много спинови имам. Брат, Да, знаеш още колко има? кучи има. 20 милиона имав. Си ебе век. А? 20 милиона имав. Деве, ами аз 130 имам. Леле, 202 нотификации. Няма го скършам вас за 5 до 5 евро, 4 милиона, не вредно. Не вред. Слот машин. Чути сега, ела. Слот машин, дай. Тан тран, Айде, тан тран. бъде. Не говори добро по-крушен. Ле, не, това... Си газан. Дале. Дале картичките. Парно не игре, че ти кажа. Добро, добро, Adam Fault. Я си отворам спинче някой чек. Имам мега спин токен. Ей! От хай вия мега спин, леле, 1 милион! Ха-ха-ха! Това бе 1 милион? 1 милион, това бе! Леле! Само не знам. Бе, нема нищо. Нема никакво име за спин. Айде идам. Sorry game full table. Sorry game. Sorry game full table. Sorry game full table. И ко 200. Добре, да, не има свободно место. Е такова. Айде. Ей, тук е има. Call table. Айде, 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 айде. Оу, влачо е. Оу, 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 оу. Влачо е, са 80 000. Шо направих я? Шо стисна? Леп! Ля, я мисля в 7000 евро, но 79000 евро. Леле, ме тераш 500к да ставам сега, види, еве за тебе. 500к ставам Айде. И одам стенд. Фанап! О, обаче! О, обаче! Дамай кец. О, а, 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 ама газам, бре. Ама газам. Иде, въче. Айде го, готов е ви. Айде и ви. Айде и ти бедни си, бре. Айде, де че се оплашил за сумец. Айде, да айде, ту, влечки да немаш. Айде, само я имам кец, дай ми кец, дай ми кец, дай ми кец, дай ми кец. Ту бе, Любо, кога среч си ти, да? Како може да си волку среча? Како може да си волку среча? Мръж. Кец имам, да, и пак губам, да. Да, да, брат, шо да моли, ми е гайли. Знаеш шо имам? Е, брат, шо ей! Да, шо имаш? И аз имам нещо. Я имам... Леле, мой се, мой се. Само една таква карта ми дай, мой се. Айди ти, вие нека стая. Леле, брат, ако вие ги изгубам, не знам, не играм покер, виж. Два крала имам. Да, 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 два крала. Два крала имам. Добро е, добро е. Да, се разплачем. Знам, знам. Ама ризикувам. Дай да пробвам, да, шо ви. 100 000 да петниш, три пат. Айде, милион. Един милион, одеднъж нищо не да видиш, знам. Айде, стави в 1 милион. 2 милиона доби. Леле. Soy un hombre muy honrado que me gusta lo mejor. A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy.